Здравейте, казвам се Веселина Кърлова от Софийския университет и също малко учен на Института Постмодерн в БАН. Извинявам се за гласа ми, просто мислейки за гравитацията и пътувайки в космоса на сами там, мислейки за различни гравитации с различни стойности, може би се получи този ефект. Всъщност този часовник, който Любов Костова току-що обърна, не е въздействие гравитация. Всяка една писъчинка се претегля от масата на нашата Земя. И всъщност това е гравитация. Всяко едно тяло, което има маса, т.е. има количество вещество от него, то привлича останалите тела по определен начин. Гледайки този часовник и как ми стича времето, аз разбирам, че във всеки един момент действа гравитация. Но какво би станало, ако гравитацията се промени? Тоест, ако Земята нямаше една постоянна гравитация, тогава ние наистина ще разберем колко важно е това някои неща да са постоянни и непроменящи се. Защото, тръгвайки на някъде, изведнъж попаднете в гравитация, т.е. с ускорение, което ви дърпа, с сила, която ви дърпа Земята към центъра си, попаднете 10 пъти повече. Тогава вие ще залегнете и няма може да бъдете, защото вашите мускули не са достатъчно силни, за да преодолеят тази сила, защото ние сме свикнали на една постоянна стойност на привличането на Земята към центъра. Всъщност това е гравитацията. Обаче, ако се случи обратното, ако както се вървим, както сме застанали така, изведнъж Земята, следостта на нейното привличане стане по-малка, ние с 2-3 крачки ще се ходим до работа, ще се ходим до университета и така лесно можем да се движим. Така някои неща в живота ни трябва да ги оценяваме именно защото са постоянни. И именно гравитацията, тук чухме доста хора, които ми поминаха и дадаха различни примери. Този дъб, който Борис каза, който пада, той пада естествено пак под действието на гравитация. Космонавтите, когато излетат извън космоса и останат в безтегловност, тогава предметите се движат единствено под действието на мускулна сила. На другите планети гравитацията е различна. И в зависимост от това каква гравитация, какво претегляне има към центъра на всяка една от планетите, ние можем направо с две крачки да излетим във орбита. Тоест, ако Земята имаше такава непостоянна гравитация, ние можехме да бъдем едновременно неподвижни, т.е. защото ние можеше да ни замрази, можеше и да ни накара да излетим в орбита. Това е всъщност ценността на някои неща да са постоянни, а именно гравитацията действа не само на Земята, действа в целия космос. Чухме за антиматерия и за тъмна материя. Отново, и в космоса всяка една материя действа в гравитацията. Всяка една сила, която е свързана с всяко едно събитие, което наблюдаваме не само на Земята, а в космоса, играе в гравитацията. И нашия организъм е такъв, защото нашата кръв в вените ни, които са отново, се основава на това каква стойност има гравитация. Благодаря.